Каква беше емоцията за вас тази вечер? Невероятно. Едно много специално събитие, невероятна кауза. Мисля, че с невероятна атмосфера също. Пълен стадион. Хората направиха един празник за всички, които са пътували от целия свят. Всички звезди останаха очаровани, казаха колко са наслаждавали на атмосферата, на матча, което е приятно и ще ги изпратиме с невероятни спомени. Може ли подобна инициатива да се превърне в традиция? Разбира се, надявам се да се превърне в традиция, защото хората, когато се обявяват около такива каузи, е нещо невероятно и отново България показа колко е голяма и че може всички да се обединяваме и да помагаме на тези млади деца. Видяхте какви усмивки и благодарности и атмосферата, която създаваха самите те. Най-хубавото да виждаме младежта да се усмихва и да им даваме надежда, че могат да се развиват и да ни прославят по света. Трите коня се събрахте отново. Вие, Бербатов и Мартин Петров. За мен беше нещо невероятно. През това, което преминах отново да играя с Марто и с Бербата, нещо невероятно. Може би не знаех дали ще имам отново случай да играя с тях двамата, но успях, особено пред пълен стадион, народна публика, нещо уникално. Ти замислял ли съм да направиш такъв нещо, тъй като ти имаш фундация тук в България конкретно? Да, замислил съм се, но да не забравяме, че Ицо направи, Митко направи, всичко с времето си. Има време. Доста хора също обмислят да направят други неща тук, така че има време и съм обмислил дали мога да направя нещо. Матчът беше прекрасен. Ние се надявахме да бъде добра и хубава атмосфера. Тя не беше добра и хубава, тя беше великолепна. Така че можем само много голямо благодаря да кажем на всички, които присъстваха на този матч, защото такива благотворителни каузи не могат да се реализират без хората, които идват да гледат такива матчи. Така че първата крачка сме я направили, показахме, че сме влезли в Европа, дай Боже да бъде традиция за напред. Това да се занимавате точно с подобни инициативи и знаете колко трудно се организирате. Очаквахте ли пълен стадион? Честно да ви кажа, очаквах, че ще дойдат много хора, но чак толкова пълен стадион, какъвто имахме днеска, не очаквах, но нещо един път голямо благодаря. А защо напоследък само легенди стабилят така пълен стадион? Защото нещо сме постигнали в този спортен живот явно и хората го оценяват. За съжаление, българския ни футбол го знаем на какво дирижа и трябва много да работим, много да се трудим и трябва да сме постоянни, за да може някой ден да съберем отново такива, да имаме такива пълни стадиони в българското първенство. Много млади момчета бяха покрай вас. Виждаш ли в някой от тях бъдещето на българския футбол? Това е една много добра инициатива от страна на Митко. Бербатов да покани, не знам, 4, 5 или 6 човека бяха млади, талантливи български футболисти. Не е правилно до сега и това е нещо много интересно, което даже мен ме изненада и го приемам така с едно много добро чувство.